Кажи здрасти. Къде? Славко, може ли да ти бъп... Казай. Славко, аз ти нямам хляб. Да. Уговори с мен и мога да направя. Никто време съм го спуткати майна ти. Дихай. Да, така с Курманов, да. Друго? Я Вашка, аха си джига. Дай пари за хляб, батко. Дай пари за хляб. Интернет. Ютубе. Кати дикха, тек джигара гал. Аде. Още една цигара ще му дам. Не, Славко, Само. бъдуй мен, бъди състив. Когато думите ми плачат, когато... Да! Уважайте, уважай ви. Антай. Евала, давам ти една цигара. Ева, къш. Браво. Ако! Аде ли бе? Продължавай. И така, уважайте ми, уважай ви. Друго, кой ще каже на Очите ми плачат. Не плачи, майко, не тъжи. Да, о, мами! Да, аз казах, мами, живота плачи, мама, как да правим? Дай да купим илачи. Да, имам къща на... Да, на магитно око. И лаш за гърлото. Не е така. Чакай, да. Сокос. Чакай. Пардон. Ела, виж майка ми. Ела, виж майка ми си седи. Мамо. Ой, И джигара. Вика, ме ли си азул да педе ги да? Абай, и летим на битва. Аде бе, макара! Мамо! Кирил ми каже, со пеки ладжо. Абе, слова да не ти да птека, бе! Соло, те да те купи. Ui.